Родих в Токуда при доктор Леков. Имам най-милите спомени от раждането, макар че се наложи операция и бях много притеснена. В реанимация ни донесоха бебчетата цели 3 пъти за гушкане. На следващия ден захранване, раздвижване, но нямаше места в родилно отделение и ме настаниха в друго. Хич не бях щастлива, че само аз след операция и с болки трябваше да тичам до неонатология, за да си видя детенцето, но това ме мотивира и по-бързо се възстанових. Докато изчаквам стая в родилно, дойде обяда, отново само течна храна. Пак отидох да си видя детенцето, не можех да съм отделена от него и най-накрая ме преместиха в родилно. Следващите дни обаче с бебето до мен живота стана много по-прекрасен. Позволена ми беше вече всякаква храна, като към тази от болницата си взимах кафе, протеинови парчета, имах протеин на прах, който пиех всеки ден, както и кокосова вода. Коремчето го мажа от реанимация по 5 пъти на ден, тъй като много бързо започна да се прибира, не искам стри. Акушерките бяха много мили и им подготвих малка почерпка. Благодарение на тях и на сестрите в неонатологията успях да премина изцяло на кърма. Много ме мотивираха наистина. Имах много енергия и всеки ден се качвах до 9-я етаж за кафе и малко разнообразие, докато детето беше на изследвания, а през останалото време се разхождах с него в отделението. От болницата получих и тази голяма чанта, пълна с всякакви мострички на продукти за кърмачки и родилки. Те първо ми предстои да ги разгледам и нямам търпение.